Остра реакция от страна на президента на професионалната футболна лига Танас Карайванов по адрес на изказването на селекционера Младен Крастайч за нивото на българското първенство и липсата на български играчи в него. В официална позиция от лигата заявява, че договорът на Крастайч като национален селекционер на България трябва да бъде прекратен веднага. Като президент на Българската професионална футболна да лига очаквам реакция на Борислав Михайлов и на изпълнителния комитет на Български футболен съюз и освобождаването на сръбския треньор, което е и желанието на цялата футболна общественост у нас и феновете на футбола, завършва Атанас Крайванов.